Скъпи брати и сестри, продължаваме с нашите библейски часове. Добре дошли в четвъртък от 18:30 часа. Когато изучаваме Евангелие според Лука и сме стигнали до 7-та глава. Очакваме, нека тази вечер, да имаме Библии пред себе си, за да следим текста, за да следим историите. Като най-добрия вариант за библейските часове е библейският текст да бъде пред нас и да го следваме. Вярата на един центурион. Нека обаче преди това да се помолим. Скъпи брати и сестри, здравейте и добре дошли в четвъртък вечер, 18:30 часа на библейските ни часове, по време на които изучаваме Евангелията, а сме стигнали до Евангелие според Лука, 7-та глава. Нека да се помолим. Святи и небесни Господи, молим Те да благословиш размишленията на сърцата ни, да ни дадеш Твоята благодат и винаги да бъдеш близо до нас. Молим Те, нека да разбираме Твоето Слово, но чрез Светия Ти Дух, а не, Господи, чрез нашите умувания или човешки размишления. Защото много често ние не можем да вникнем в библейския текст, но имаме нужда от Твоята помощ. Амин. Продължаваме с 7-та глава, като още в самото начало е сложена и поставена на тази 7-та глава историята за вярата на един центурион, на един римски служител. Историята на Лука за центуриона се различава значително от паралелните истории в Матей 8 глава 15-13 стих и Йоан 4 глава 46-53 стих. Само в Лука този служител изпраща делегации при Исус, вместо да има пряк контакт с него. Лука 7 глава 1 до 10 стих е история за търсене, по-сложна история за произнасене, в която човек, различен от Исус, играе важна роля. История на търсенето е свързана с успеха или неуспеха на човек, който търси изгода от Исус. Централният диалог се занимава с проблем, който е от решаващо значение за успеха на питащия. В тези 10 стиха ни се казва много за стотника, като той има най-дългата реч в сцената. Той ще бъде един впечатляващ герой. Когато задава своя въпрос и е похвален от Исус, това има тенденция да се превърне в модел за другите. Центурион е модел на вяра за всички, но факта, че той е езичник и центурион, също е важен за тази сцена. Езичник и римски служител. Първите три сцени от главата са свързани с 4 глава, 16-30 стих. Трябва да обърнем внимание, че обобщението на служението на Исус в 22 стих започва с слепите проглеждат и завършва с а на бедните се носят добри новини. Идете, разкажете на Иван това, което видяхте и чухте, че слепи проглеждат, куци прохождат, прокажени се очистват и глухи прочуват. Мъртви биват възкресени и на сиромасите се проповядва благовестието. Това са все аспекти на мисията, която Исус обяви в 4 глава 18 стих. Освен това, в 7 глава 23 стих се добавят благословия, добавя се благословия за онези, които не се обиждат, както хората от Назарет направиха в 4 глава 28-30 стих. В 4 глава 25-27 стих Исус се позовава на Илия и на вдовица, на Елисей и на Нееман сириеца. Тези препратки не само имат функция в сцената на Назарет, но също така предоставят библейски прецеденти за лечебното служение на Исус. Оценката на публиката за първите 10 стиха на 7-та глава е обогатена чрез сравнение с Елисей и Нееман, а оценката за 11-17 стих на 7-та глава ще бъде обогатена чрез сравнение с Илия и вдовицата. Това не означава, че историята за Исус и Центуриона е просто конструирана като паралел на историята на Елисей. И все пак слушателите, които си спомнят историята на Елисей, могат да отбележат интересни прилики и разлики с първите 10 стиха на 7-та глава, които ще допринесат за разбирането им на заключителното твърдение в 16 стих, че Исус е велик пророк, като Илия и Елисей. И Нееман и Центуриона на Лука са офицери в чужда армия, които търсят изцеление. Нееман за себе си, а Центуриона за своя служител, за своя роб.
И в двата случая служителите не се срещат с пророците преди да стане изцеление, вместо това разговарят чрез пратеници. И в двата случая изцелението става на разстояние от пророка. Има обаче интересна разлика между Нееман и Центуриона. Нееман е горд и отначало отхвърля инструкциите на Елисей. Центуриона е доверчив към Исус. Той се доверява. След въвеждането на Центуриона и нуждата на неговия роб, на неговия слуга от изцеление, сцената е структурирана чрез изпращане на две делегации при Исус. Фокусът е върху Центуриона, върху служителя, римския служител, и отговора на Исус към него. Изцелението е отбелязано само накратко в 10 стих, като основната му функция е да засили благоприятната реакция на Исус и да приключи успешно търсенето на Центуриона. Сцената е интересен пример за преговори от страна на стотник, който е много чувствителен към социалната бариера между себе си и евреина. Първо стотника изпраща еврейски старейшини при Исус. Очевидно той приема, че препоръка от еврейските лидери е необходима, за да може този евреин, лечител, изобщо да разгледа случая на един езичник. Старейшините подкрепят препоръката им за Центуриона, като казват, че той обича нашите хора и именно той е построил нашата синагога. Центуриона е покровител на местните евреи и според сегашното разбиране за отношенията между покровител и клиент, покровителя установява трайна връзка с бенефициентите, изисквайки подкрепа от тях. Старейшините изпълняват задължението си към стотника, като говорят в неговото име на Исус. Очевидно, Исус не вижда проблем в изцелението на роба, тъй като той отива с старейшините в дома на Центуриона. Там обаче стотника осъзнава, че може да има и друг проблем. Може да се държи самонадеяно от него да поиска евреин да се оскверни, като влезе в жилището на езичник. Следователно се изпраща втора делегация. Думите, които делегацията произнася, са на стотника и формират най-дългата реч в този епизод. Въпреки че старейшините са гарантирали достоинството на стотника в стих 4, самият той заявява, че не е достоен нито да накара Исус да влезе в дома му, нито да дойде директно при него. В името на своя роб и от уважение към Исус, стотника оставя честта си на страна. Освен това, не е необходимо Исус да влиза в неговата къща. Той може просто да каже и то ще се случи. Стотника прави аналогия между заповедта на Исус и собствения му опит като военен офицер. Стотника работи във верига от власти, подчинен на своите командири, но превъзхождащ войниците под него. Поради тази верига на власт, командите му са ефективни. Смирението на стотника не се основава на съмнение в собствените му способности. Той има авторитет в собствения си контекст, но сега се нуждае от помощ от друг. Той приема, че Исус работи в подобна командна верига. Тъй като Исус е поставен под властта на Бога и признава тази власт, той може да заповядва с божествена власт за изцеление. Аналогията е направена от опита на войник. Човек в друга сфера на работа може би щеше да направи друга аналогия. Като чува това, Исус бива изненадан, бива изумен. Като чу това, Исус му се почуди в 9 стих. Той отговаря със силни думи на похвала. Казвам ви, дори в Израел не съм намерил толкова вяра. Исус не отрича, че има вяра в Израел. Всъщност, неговото изявление предполага, че човек трябва да намери вяра именно там. Но вярата на Центуриона е необикновена и се намира там, където човек не би очаквал, поне и един еврей не би очаквал. В един войник-езичник. Вярата му се състои в решимостта да преодолее социалната бариера между евреин и езичник. Той също така показва вяра чрез готовността си да постави на страна собствената си чест, доверието си в лечебната сила на Исус и може би също така чрез прозрението си за божествената власт на Исус. Господ Исус е готов да помогне на езичниците, но все още не е дошло време за мисията към езичниците от страна на Лука, поне да опише това служение. Липсата на пряк контакт между Исус и стотника е знак за такава ситуация.
Исус ще влезе на територията на езичниците и ще влезе в Самарянско село, но и в двата случая ще бъде отхвърлен. Когато мисията на езичниците трябва да започне, Петър ще срещне друг центурион, Корнилий, в Деяния 10 глава. И този път социалната бариера ще падне, просто няма да съществува. Контактът чрез посредници ще отстъпи място на директния контакт. Петър ще влезе в къщата на Корнилий, ще се храни там и ще кръсти езичници. Езичниците от публиката на Лука с основание биха разбрали тази сцена като покана за участие в общността на Исус и общението с Бога. Може би можем да бъдем по-конкретни. Сцената потвърждава, че войниците в служба на Рим и владетелите могат да споделят ползите от Исус. Историята също предизвиква както езичниците, така и евреите да покажат вяра, подобна на тази на стотника. И този центурион и Корнилий са забележително про-еврейски настроени. Корнилий в 10 глава 2 стих на Деяния не се казва, че дава милостиня щедро на еврейския народ и постоянно се молеше на Бога. Еврейските старейшини свидетелстват в Лука 7 глава 5 стих, че стотника обича нашия народ и именно той е построил нашата синагога за нас. След римско-еврейската война може би е било трудно за евреите или езичниците да повярват, че има центурион, който обича еврейския народ. Този стотник може да бъде не само образец на вяра, но и образец за другите езичници на правилно отношение към евреите. Освен това, от гледна точка на публиката на Лука, стотник, който обича еврейския народ, е някой, който обича своите врагове, както Исус заповядва в предходната заповед, 6 глава 27 стих. Преминаваме нататък и виждаме възкресяването на сина на вдовицата от Наин. Тази сцена между 11 и 17 стих, описана в Евангелие според Лука, се вписва в този момент от разказа, защото образува двойка с предишния пасаж. И се подготвя за 22 стих, като предоставя случай на възкресение от мъртви. В първите 10 стиха на главата Исус действа като помага на езичник. В 11-17 стих той помага на една еврейка. Ефектът на първия е да утвърди спасителното дело на Бога за езичниците, особено войниците, а на втория разказ да утвърди спасителното дело на Бога за евреите и жените, особено вдовиците. И в двата случая останалата част от общността се насърчава да признае това твърдение. Освен това, двете сцени са свързани чрез общата им връзка с мощните дела на Илия и Елисей, споменати в Лука 4 глава 25-27 стих. Още веднъж сцената не е просто копия на история от писанията. Има достатъчно прилики да се променят споменатите хора, добре запознати с писанията. Когато възкресява мъртвия син на вдовицата, той издава звук като знак за завръщането си към живота. Мъртвия се повдигна, седна и започна да говори. Тогава Илия го даде на майка му, думи, които се повтарят точно в Лука 7 глава 15 стих. Исус не е единствения, на когото се приписват истории за възкресение. Според еврейската традиция, подобно нещо може да направи велик пророк като Илия. Извън еврейската и християнската традиции има истории за Аполоний от Тияна, съживяващ невеста, починала на сватбата си. Споменаването на учениците и голямата тълба в стих 11 ни напомня за 6 глава 17 стих. Изглежда, че много ученици и голямата тълба не само са слушали проповедта на Исус, но са го придружавали в пътуванията му. Докато една тълпа се среща с друга пред портата на града, разказвача внася патос в сцената. Обстановката е шествие на опечалени. Смъртта е особено тежка, защото мъртвия е бил единственият син на майка си, а тя е била вдовица. Траур за единствен син или дете се използва като образ на изключителна скръб в Еремия 6 глава 26 стих, също в Амос 8 глава 10 стих, Захария 12 глава 10 стих и така нататък. Тъй като жената вече е загубила съпруга си, загубата на единствения си син, на единствения и син е не само втора семейна трагедия, но и завършва нейната основна икономическа подкрепа. На практика тя остава на произвола на съдбата. Сина е защитник на майката за цял живот и нейна крайна социална сигурност в онова общество.
За разлика от много лечебни истории за изцеление, никой в тази сцена не иска помощта на Исус. Той поема инициативата от състрадание към вдовицата. Споменаването на Исус, който има състрадание към вдовицата, е необичайно. Освен в специални случаи, разказвача избягва да приписва емоции на Исус. Той действа заради вдовицата, изпитва състрадание към нея и когато сина й е съживен, той го е предал на майка му, което е допълнителният показател за дела към майката в случващото се. Това прави тя. Единствено приема живия си син. Това съживяване на мъртвец е последвано от реакция на тълпата, която надхвърля обикновеното. Разбира се, твърдението, че те прославиха Бога след могъщия акт на Исус, отговаря на обща тема на Лука, но са добавени две допълнителни изявления на тълпата. Първо, велик пророк възкръсна сред нас. Тук Исус е признат за велик пророк като Илия, Елисей, а може би дори и Моисей. Това е важно прозрение за Исус. Въпреки, че е нещо по-малко от признаването му за Месия, Исус поема ролята на пророк по време на земното си служение не само в своето учение и изцеление, но и в изправянето пред смъртта. Второ, в служението на Исус Бог посети и погледна благосклонно на своя народ. Тези думи подхващат темата от Бенедиктуса на Захария, който говори пророчески за Бога, който е посетил своя народ, донасяйки изкупление. Това пророчество сега се осъществява в служението на Исус и тези силни изявления на тълпата са последвани от също толкова силното изявление за разпространението на славата на Исус. Въпреки, че някои от преводите на Библията превеждат в цяла Юдея, в стих 17, разказвача преди е използван термина Юдея, за да означи земята на евреите, включително Галилея. Изглежда, че и тук е така. В противен случай е трудно да се разбере защо събитията, случили се в Галилея, трябва да се обсъждат главно в Юдея. Тогава цялата околна страна показва, че Исус става известен като велик пророк дори отвъд еврейската родина. Ето, че се достига най-високата точка в публичното призвание на Исус като пророк, който изцелява и възкресява мъртви. Тази гледка, която циркулира сред хората, сега ще предизвика запитания от Йоан Кръстител и Симон. Публиката на Лука може да вземе под внимание факта, че Исус проявява особена загриженост към вдовицата. Деяния показва, че ранната църква е предвидила специална подкрепа за вдовиците. В Деяния 9 глава 36-43 стих Петър повтаря чудото на Исус, като съживява Тавита, която работи в тясно сътрудничество с вдовици, за да им осигури облекло и която може да е била сама вдовица. Състраданието на Исус към вдовиците би насърчило публиката на Лука да им помага в тяхната общност, може би имитирайки добрите дела на Тавита и да се насърчи вдовиците да се надяват на Господното състрадание, дори в трудни времена. Преминаваме в следващия пасаж, 18-35 стих, и ще разгледаме връзката между Йоан и Исус, Йоан Кръстител и Исус. Този раздел е сбор от материали, в които Йоан Кръстител се споменава многократно. По-голямата част от този материал се намира в Матей и в същия ред. Въпросът за Йоан и отговора на Исус образуват история за произнасяне, която Матей предлага в по-кратък вариант. В Лука няма индикации, че Йоан е разпознал Исус като изпълнение на пророчествата. Следователно въпроса му не представлява отслабване на предимшна вяра, а обнадеждаващо проучване на една възможност. Възможността се появява поради доклада на учениците му относно всички тези неща, които Исус казва и прави. Йоан повдига въпрос, който и други ще повдигнат относно последиците от работата на Исус за разбирането на самия Исус и неговата бъдеща роля. Йоан пита дали Исус е този, който трябва да дойде. Хо ерхоменос. Коментаторите са разделени относно това какво означава тези думи. Някои го разбират като препратка към завръщащия се Илия, който ще бъде реформатор в силата на духа. Други виждат тук общо ескатологично очакване, а не очакване на конкретна фигура. Тази фраза, каквото и да означавала на по-ранен етап, е приложена в Лука към Месията. Въпросът на Йоан е свързан с по-раното му твърдение, че един по-велик от мен идва. Йоан отговаря на въпроса на хората дали Йоан може да е Месията,
Следователно, той има предвид Месията в 3.16. Има още една връзка, че думата преведена изчакайте в 7.19, проздоко, също се използва в 3.15, за да изрази очакванията на хората. Освен това, въпросната фраза «Хоерхоменос» се връща в 19 глава 38 стих и там очакваната фигура е идентифицирана като царя, т.е. месията. Преводът на някои използвани текстове на английски на 7 глава 21 стих може да означава, че Исус е извършил тези изцеления преди пристигането на учениците на Йоан. Буквално текста гласи «В този час той излекува». И въпроса, че той извърши тези лечения в присъствието на учениците на Йоан. Те са очевидци на неговото служение, на целебно служение и могат да съобщат видяното на Йоан. Факта, че са две, отговаря на изискването за надежно свидетелство в Второзаконие 19.15. В стих 22 Исус посочва какво пратениците трябва да кажат на Йоан в поредица от кратки фрази, които на гръцки се състоят само от съществителни от множествено число, последвани от глаголи за множествено число от трето лице. Плюс една връзка. Повтарянето на едни и същи думи в същия ред има подчертан ритмичен ефект. Използването на този официален модел изисква преформулиране на откъсите от писанията, които стоят на заден план. Важно е да се разпознае библейския произход, тъй като това дава допълнителен смисъл на отговора на Исус в 7.22. В Исаия има групи текстове, които изброяват поредица в поредица някои от същите увреждания, като Лука 7 глава 22 стих, и провъзгласяват, че тези ще бъдат премахнати по време на Божието изкупление. Исаия 61.1 трябва да бъде добавен към списъка, тъй като включва препратка към добри новини за бедните. Исаия 26.19 говори за възкресението на мъртвите. Въпреки това препратките към прокажените и мъртвите в 22 стих на 7 глава на Лука вероятно отразяват могъщите действия на Илия и Елисей. За вдовицата и Нееман фигури споменати в 4 глава. И загадъчно припомнени тук в 7-та, от 1 до 17 стих в тези пасажи. Тогава списъка с делата на Исус в 7.22 показва не само, че той е велик пророк като Илия и Елисей, но разкрива, че времето на Божието изкупление, пророкувано от Исаия, се осъществява чрез неговото и в неговото служение. Йоан пита за една есхатологична фигура, наречена този, който ще дойде. Исус отговаря, като посочва изпълнението на есхатологичните очаквания. Той не дава изричен отговор на въпроса на Йоан и отговора, който дава, може да озадачи този човек. Това са действия, които може да се очакват от пророк по време на изпълнението, но не и от месията. За разказвача това вероятно не е проблем. Изпратения да носи добри новини на бедните е и този, когато Господ е помазал. Месията се проявява в ролята на пророк по време на земното си служение. Но Йоан и други може да не правят тези връзки. Препратката към добрите новини за бедните, благовестието за бедните, е ясна препратка към съобщението на Исус в Назарет. А слепите, които виждат, също са свързани с 4 глава, 18 стих. Слепите и бедните са първата и последната позиция в списъка от 22 стих на 7 глава на Лука. Поставянето на тези акценти показва, че изпълнението на обявената от Исус задача е особено важно. Тук имаме ретроспективно обобщение на служението на Исус, което показва, че той изпълнява заповед от Бога, служение, което му е дадено от Бога, която той публично приема в Назарет. Благоприятното впечатление, което Исус прави в Назарет, бързо се превръща в гняв. Последния стих на сцената, блаженството на предупреждението, казва на Йоан и публиката на Лука, че Исус все още може да обиди това, което казва той. Исус може да обиди, защото не отговаря на нечи очаквания, а има други, по-конкретни причини за обида, както показва разказа от Лука. Човек може да се радва на изпълнението на обещанията от писанията на Исус, само ако може да премине отвъд това. Преминаваме към следващия пасаж, 24 до 35 стих. Исус продължава като обсъжда ролята на Йоан Кръстител и критиките, които някои отправят към Йоан и към него самия. С изключение на стихове 29 и 30, този раздел е успореден на Матей 11 глава, 7 и 11 стих, 16 и 19,
с малки вариации. Исус хвали Йоан и изяснява ролята му, като заявява, че той е пророк и повече от пророк. Превъзходството на Йоан над другите пророци се обяснява с цитата от писанията в стих 27. Този цитат е базиран на Малахия 3 глава 1 стих, но препратките към ти и твоя не са намерени там. Цитатът е адаптиран така, че пратеника да се подготви не за идването на Бога, който говори в случая, а за друга фигура, адресирана като вие. Тази адаптация може да е била улеснена от изход 23:20, който започва по същия начин и включва ти, което означава в контекста хората на Израел. В контекста на Лука тази адаптация на Малахия 3:1 се разбира за да представи Бог, който говори на Месията за Йоан Кръстител, пратеника, който ще подготви пътя на Месия. При отъждествяването на Йоан с пратеника на Малахия, Ангелос, което би могло да се преведе и като ангел, има и силното внушение, че той е завръщащия се Илия от Малахия 4:5-6. Йоан е по-голям от всички преди него, защото чрез призива си към покаяние и свидетелството си за идващия директно се подготвя за месианското време на спасението, когато Божите обещания ще бъдат изпълнени. Втората половина на стих 28 обаче отговаря на високия ранг на Йоан. Дори най-малкото в Божието царство е по-голямо от него. Това изявление подчертава чудесната природа на Божието царство, в което Йоан все още не участва. Вероятно е подходящо да се поставят стихове 29 и 30 в скоби, както прави английският нов ревизиран стандартен превод, тъй като те са коментар на разказвача, който прекъсва кратката реч на Исус в стихове 24, 28, 31, 35. Прави се рязък контраст между всички хора, приели кръщението на Йоан, и фарисеите, и онези, които не го приеха. Отхвърляйки кръщението на Йоан, фарисеите и онези, които не го приемат, също отхвърлят Божията цел за себе си. Божията цел, хеболе тутеу, включва богословска концепция в деяния. Е ключова богословска концепция в деяния, извинявайте, която тук се появява в Лука. Божествената воля и сила водят събитията напред, за да може всяка плът да види спасението от Бога. Специални хора са призвани да служат на Божията цел. Може да изглежда, че опозицията побеждава Божията цел, но тази опозиция се очаква и привидното поражение ще допринесе за нея. Въпреки, че хората в крайна сметка не могат да я победят, Божията цел, Лука 7 глава 30 стих посочва, че те могат да отхвърлят за себе си, т.е. да отхвърлят собствения си дял в спасителното дело на Бога. Въпреки тази рязко негативна преценка за фарисеите, разказвача не премахва възможността за по-добър отговор от тях. Лука 7 глава 31-35 стих е адресирана до хора, които отхвърлят както Йоан, така и Исус, поради противоположни причини. Те се наричат хората на това поколение, така са наречени. Разказвача е ограничил приложението на тази фраза с стихове 29 и 30. Всички хора признават Божията справедливост в работата на Йоан. Те не могат да бъдат хората от това поколение, които заявяват, че Йоан има демон. Има трудности при свързването на думата за децата в стих 32 с стихове 33 и 34. В момента най-разпространеното обяснение е, че Исус е като децата, които са казали «Свирихме на теб, а не играхте». А Йоан е като онези, които казват «Плакахме». И в двата случая критиците не са склонни да отговорят. Това обяснение обаче не отговаря на въведението към думите на децата, което казва, че хората от това поколение са като деца, които викат един на друг «Свирихме ви, а не играхте». Въпреки общоприетото мнение, Исус и Йоан могат да бъдат подразбиращи се обекти на обвиненията в стих 32, точно както са в стих 33 и 4. Децата от това поколение са като децата, които играят на фестивали и погребения, които обвиняват Йоан и Исус, че не са се присъединили. Йоан не се присъединява към празнуването, към празничните танци, защото според критиците той винаги пости. Исус не се присъединява към траура, защото според критиците той винаги пирова. Това четене отговаря на предишен пасаж. Обвинението в ядене с бирници и грешници, отразено в 7.34,
се появява за първи път в 5.30, където като част от същата сцена е последван от въпроса защо учениците на Исус ядат и пият, вместо да постят. Същия укор е насочен към Исус в 7 глава 32 и 34 стих. Той не участва в постите на фарисеите, които изразяват траура си за греха на Израел. Поста е важна практика на благочестивите, но човек не трябва да пости в съботи и на празници. Следователно, Йоан също може да бъде обвинен. Поради усещането на Йоан и Исус за специално време и специално призвание, нито отговаря на стандартите на фарисеите и за добър еврейски живот. Исус е различен от Йоан, защото идва да яде и пие. Нещо повече, той е обвинен за чревоугодник и пияница. Исус не се храни по обичайния начин, което не би предизвикало коментар. Храненията му са празници. Те са тържества. Втори укор се отнася до хората, с които Исус споделя тези празненства. Бирниците и грешниците. Събирайки тези два упрека, виждаме, че Исус празнува на празнични трапези с онези, които религиозното общество бе маргинализирало. Тъй като довършването на Божието царство е представено като празнична трапеза, тези празници, в които Исус участва, изглеждат обещание и предвкусване на дела на тази презряна компания в Божието царство. Мъдростта на Бога е олицетворена в притчи 8 глава и в други еврейски писания. Исус син Сирахов, например. Подобен възглед за мъдростта се отразява в поговорката, че тя е оправдана и има деца. В контекста на Лука, мъдростта вероятно е почти синоним на Божията цел. Въпреки подигравателните думи на онези, които се придържат към пътищата на това поколение, мъдростта ще има много деца. В тях мъдрия Божи план е оправдан, когато достигне изпълнение. Мъдрия Божи промисъл. Преминаваме напред с пасажа от 36 до 50 стих. Учените не са съгласни дали Лука 7.36.50 се основава на същия инцидент като доста различната история в Матей 26.6.13, Марк 14.3.9 и Йоан 12.1.8. Жената помазва главата на Исус в Матей и Марк, но Йоан 12.3 споделя с Лука подробностите за жената, която помазва краката на Исус и ги изтрива с косата си. Лука 7.36.50 е доста дълга история за произнасяне. Наричан е още симпозиум, разговор на маса на банкет, който се превръща в приказна литературна форма. Двама души, различни от Исус, имат видни роли. Жена, която провокира диалога, и фарисей, с когото Исус обсъжда нейното поведение. Както при притчите с три знака, трите лица в тази сцена представляват различни позиции, като по този начин дават възможност на историята да изследва и изясни даден проблем. В 5 глава 30 стих фарисеите и книжниците възразяват срещу общуването на Исус с бирници и грешници. Това отношение отново се появява в подигравателните думи от 7 глава 34 стих. Тези сцени плюс негативната забележка на фарисеите може да накарат публиката на Лука да повярва, че те са коравосърдечни противници на Исус, за които няма надежда. Сега обаче разказвача вмъква сцена, подсказваща и показваща, че Исус не се е отказал от надеждата. Исус се стреми да донесе прозрение на фарисей, докато отговаря на драматичното действие на жената. Тя не казва думи, но говори със своите действия. Първо Исус я защитава, а след това и отговаря директно в стихове 48-50. Дискусията с фарисеите не е приключила. Всъщност, един от тях е готов да покани Исус на вечеря. Очевидно, защото е чул твърдението, че Исус е велик пророк и иска да разбере за себе си. Евреите бяха възприели гръко-римската практика да ядат официална вечеря или банкет, докато се така полягат настрани на диван до масата. Ето защо жената може да се приближи до краката на Исус. Действията й са емоционално заредени и смели. Тя влиза в дом, където не е добре дошла, нарушава празника и се държи публично с неподходяща интимност.
Съществува значителна пропаст в повествованието, тъй като не ни се казва какво е накарало жената да дойде при Исус с мехлема си. Ако този акт на благодарна любов е резултат от прошка, както се подразбира в притчата в стихове 41-42, тя трябва да е получила прошката, вероятно чрез Исус. Но не ни е разказана тази част от историята. Фарисей е обиден от това, което вижда. Жената е грешница и не принадлежи на вечерята. Исус не може да бъде пророк, защото очевидно не знае естеството на тази жена. Исус отговаря не с осъждане, а с коригирано учение. Първо, Исус се обръща към фарисея по име Симон. Необичайно е героя, който се появява в една евангелска сцена, да бъде именуван. Използването на името е знак, че разговора преминава на лично ниво. Също така помага на публиката да мисли за човека като за личност, а не просто като за друг фарисей или за някой от фарисеите. Исус използва притча, която може да осигури въображаем мост, който води слушателите да преценят ситуацията от нов ъгъл. Исус моли Симон да отсъди двамата длъжници в притчата, като проверява дали Симон се съгласява до сега. След това се обръща обратно към жената, която Симон нарича грешница и я моли да го погледне отново. И го моли, извинявайте, да я погледне отново. Виждаш ли тази жена? Симон се обръща към Исус като учител в стих 4. И от тогава Исус действа като учител. Но жената може да бъде и учител на Симон, ако той желае. От нея той може да научи за мощната любов, която идва от прошката. Исус отчита поредица от контрасти между лечението, което е получил от жената и от Симон. До този кулминационен момент разказвачът удържа както реакцията на Исус на поразителното поведение на жената, така и информация за приемането на Исус от Симон. Сега Исус прави три контраста между приемането на жена от Исус и от Симон. Нямаме доказателства, че измиването на краката, целуването и помазването на главата са били необходими за нормалното гостоприемство. Въпреки това, в сравнение с действията на жената, приветствието на Исус на Симон изглежда твърде добро. В 47 стих Исус прави заключение, което обединява наблюденията му за Симон и жената с предходната притча. На гръцки има неяснота. Би било възможно да се преведе 47 стих «Многото и грехове са простени, защото е показала голяма любов», разбирайки и подразбирайки любовта като основа за получаване на прошка. Това обаче противоречи както на притчата, където опрощението води до любов, а не обратното, така и на последното твърдение в стих 47. Малко прошка води до малко любов. Тогава изглежда необходимо да се разбере защо тя е показвала голяма любов като причина, поради която Исус е сигурен, че е простен, свързвайки тази фраза с началото на изречението «За това казвам ви». Тогава смисълът би бил «За това казвам ви нейните грехове, които бяха много съпростени», защото тя показа голяма любов. На Симон се показва стойността на опита на жената не само за нея, но и за него. Ценното е не защото Симон има много грехове също, а защото той може да научи задълбочината на Божието опрощение и неговия мощен ефект чрез опита на жената. Ако Симон може да я приеме, опита на жената може да съживи разбирането на Симон за Бога. В края на сцената има голяма пропаст. Не ни е казано как фарисея отговаря на думите на Исус. Исус внимателно го е довел до преценка за жената, която е различна от първоначалната на Симон. Сцената го оставя да вземе решение. Той може най-накрая да приеме учението на Исус, а може и да не го приеме. Симон е повече от негативен стереотип. Напълно възможно е да го разглеждаме като отворен герой, който може да се промени. По този начин фарисеите не са напълно редуцирани до негативни стереотипи в Лука. В края на сцената Исус се обръща към жената, показвайки, че той не се занимава само с фарисея, на когото жената може да даде урок, но и със самата нея. Изказването на Исус «Греховете ти се прощават» може да е озадачаващо. В този момент, тъй като историята предполага, че благодарната любов на жената показва предишния опит на прошка. Независимо от това, успокояването за прошка може да е важно, тъй като жената трябва да се изправи срещу хора, които споделят негативното отношение на Симон. Исус също говори за нейната вяра в 50 стих.
Както в 5 глава 18-20 стих, вярата е демонстрирана с дръзки действия. Увереността на Исус за прошка създава въпрос в съзнанието на останалите гости на вечерята. Този въпрос е по-мека версия на въпросите, които следват думите на Исус за прошката на парализирания човек, за опрощението и изцелението на паралитика от 5 глава. Това напомня на публиката на Лука за същия повод, когато Исус провъзгласи своята власт на земята да прощава греховете. Въпросът кой е това, ще се превърне в повтаряща се тема в повествованието, водеща до христологичните откровения в 9 глава 20, 22 и 35 стих. Онези, които четат и слушат Евангелие според Лука и Деяния, която съдържа и презрени класове, хора, както и хора с добро обществено положение, ще намери повод за размисъл в този пасаж. Пасажа настоява, че опрощаването и приемането на грешника е важно за цялата общност. И социално маргинализираните и утвърдените се насърчават да оценят този опит като основен за целта на общността и като източник на религиозна жизненост. Общността също се насърчава да остане отворена за тези, които са определени като грешници. Публиката може също да разбере тази сцена като част от болезнения диалог с еврейския основател на общността, за когото фарисеите са станали представители. В този контекст е важно Симон да бъде представен като отворен персонаж, който все още може да се учи от Исус и да приеме това, което казва, което Исус казва. Чрез фигурата на Исус на луканските общности, тези, които четат Лука, е показан начин да изложат своите аргументи. Чрез фигурата на Исус, на общностите, които четат Евангелие според Лука и Деяния, е показан начин да изложат своите аргументи без да позволят диалога да се разтвори във взаимни обвинения. Представянето на Симон като отворен герой също позволява на членовете на общностите да разпознаят приликите си с Симон. Онези, които са в благоприятно социално положение, може би не са по-нетърпеливи от Симон да общуват с онези, които не са. Но Исус нарушава нормалните социални правила и прави грешницата водач и изпитание за общността. Амин. Благодаря ви, че тази вечер бяхме заедно. Нека да се помолим в края на нашето библейско изучаване. Святи Господи, благодарим ти, че в тези евангелски текстове има толкова много заложени уроци за нас. Молим те да благословиш размишленията ни. Молим те да бъдеш с нас. Дай ни една благословена вечер. Нека да приемем от Твоя дух и от Твоето благословение, Господи, и от Твоята благодат. Благодарим ти, че се докоснахме до Тебе. Ти се докосна до нас и те молим да ни водиш чрез Своето Слово. В името на Отца и Сина и Святия Дух се молим за това. Амин. Желая ви приятна вечер. Ще се видим отново следващата седмица, следващия четвъртък, отново 18:30, когато ще продължим да изучаваме Евангелие според Лука с следващата 8 глава.